приятели, Ивайло и Радослав. Последвайте ме в YouTube, Радослав Чудоров, Соня Радославова и още нямаше който. Той мисля се направи. И чуете Мистер Димитров. И по-точно Титаните. Това ми го видяхме от Асомбата и Роналдо, нали? Отгаляхме. Така искаме да ви кажем, ние ще влизаме в изоставена къща. Да, и искам да ви кажем легендата за нея и защо след малко ще ни много шуби. Така, също се 1900 година, когато е имало война. И тази война, нали, се счупили абсолютно всичко. И са останали много малко къщи тогава. Нали? И точно тази къща са дошли войници и са го използвали нещо като база. Има и надолу бункер, обаче не знам дали ще можем да влизаме вътре, ще се включим. И да, имало е внуче, баба и дядо. И всички са загинали. И сега ще ви покажем тази къща. Когато стигна малко по-напред, къща му е дърво, тогава ще снимаме, а пък за сега ще спрем. Чао! И ето така оператор, не сте смути. Искаме да ви пожелавам, че са баба Марта, приятеля. И ще ходим на тази къща сега. Седнахме малко спокойно. Също и там ви показахме легендите, няма смисъл се пада да разказваме. Ставаме и отиваме. Този път няма спираме какво. Направо пробваме. Снимаш? Така, полека да не помниш. Тук в принцип има много дърва и тези неща сме ги показаха едни наши приятели. Казаха ни, че има и ние дойдохме сега да проверим. Ние бяхме и миналия път тук с едни приятели пак. И ни подгони един човек приятели, ама скина никакъв. И мислям, че е оживял преди от 1900 години. Кой е? Не биш какво? Снимат? Чакай, снимачай първи. Снимачай. Моя грешка да се. Давай, леко. Сега. Моля, как се бъде? Просто не ти бъде. Чакай. Брат, ти го дигнете малко нагоре. Добре. Чай само да оправим този ход. Чакай. Здрасти, хора. Показва ли къща? Не. Давай. О, чакай. Ай, тръгваме. Има и къщата вече. Брат, те сроки да придя, нямаше бе? Да, без сайта. О, да! What? Хора, вижте! Някой живее, значи някой да ти живее. Онова червеното, чакайте. Маля ти, какво се направи? Не става да зумна. Не става да се зумни. Хайде тръгне към това. Обаче, хора, в тази къща, в къщата нето една дупка, там има един матрак. Да, има един матрак, има даже килим, сега ще видим дали мрътнато. Елате хора. Кажи има трака, не се изчакай. Да, кажи има трака. Нещо? Чакай хора! Нещо тракаш! Нещо! Ко беше ти? Нещо тракаше, бе! Я те чух, видях човек. Искате ли да вземеш? Това беше истинско, брат, той направо. Май, брат, това беше много крипи. Не, мислихме, че няма никой там, искахме да влезем, приятели. Айде пак, айде да влезем.